Любен внимателно гледа своя противник. Три, две, едно, смена. Любен срещу Димитър. Не чува нито аплодисменти. Любен прави. Приватното беше психологично, има в момента рисува някакви сложни геометрични фигури. Явно е добър по математика. Три, две, едно и смяна. Димитър ще отвърне ви на удара. О Боже, той прави някакви примки на своето йо-йо. Ще го задуши. Йо-йото на Димитър едва дишира. Можеш ли да напишеш Енчев с твоето женце? И смяна, смяна. Дами господа, Любен, последен опит да докаже, че трябва да продължи в тези осмина финали. Не е доволен, чухка се. Подобере всичко е ред. Любо, може да си го сложиш в джоба, да го извадиш и да продължиш. Три, две, едно и край.